Здравейте, аз съм Весела. Целувката може да бъде най-романтичното нещо на света, ако сте с правилния човек в правилния момент. Защо се целуваме, как да се целуваме, опасно ли е? Отговорите следват. Най-важното, прави това, което ти харесва. Няма уроци по целуване, просто трябва повече да се целувате. Повечето целувки започват от допиране до устните на партньора. И леко трябва да се извъртите главата, така че да не ви се удрят носовете. Някои хора затварят очи и други не. След това леко плъзвате езика в устата на партньора и готово. А пък ако ви харесва, значи просто сте много добри в това. И не забравяйте, че ако ви харесва, значи най-вероятно го правите добре. Всеки е различен. Различните хора се целуват различно. Едни си затварят очите, други не. И ако вие си падате по по-бавните и нежни целувки, партньорът ви може да харесва по-стихийните действия с леко захапване на устата, например. Това е в реда на нещата. Просто споделите си кой какво харесва. И ако първия път не се е получило така, както сте си го представили, не се разочаровайте, а продължавайте да опитвате, докато откриете перфектната целувка. Недостатъците. Целуването може да е много вълнуващо и приятно, но крие известни рискове. Има инфекции, които могат да се предават чрез целувка, като например херпес или мононуклеоза. Мононуклеоза е известна като болестта на целувките, засяга предимно млади хора и може да доведе до отпадналост в продължение на месеци. Между другото, заразяването с ХИВ е почти невъзможно и двамата трябва да имате отворени рани на устните или в устната кухина и заразена кръв да попадне точно в отворената рана. Ако не искате перфектната целувка да бъде развалена от лождъх, мийте си зъбите по два пъти на ден. Може да използвате също и конец за зъби, тъй като парченцата храна между зъбите също са причина за лошия дъх. Водата за уста също върши чудеса. Защо се целуваме? Според учените, целуването произхожда от предаването на храна от родителя към детето или предаването на храна между двама партньори, което със сигурност не ви го препоръчваме на първа среща. Освен това, целуването има и положителни ефекти върху здравето. То ще ви направи по-щастливи и ще намали стреса. Има и проучвания, които сочат, че може да намали нивото на холестерола. Също като спорта, страстното целуване води до ускоряване на пулса. Покой сърцето бие с около 70 удара в минута, а докато се целувате, може да достигне до 100-150. Докато се целува, човек използва около 34 лицеви мускула, което си една отлична тренировка. Чао от мен! Весело! Следете нашия сайт, както и нашата страница във Facebook. До скоро!